Здравейте, приятели на Вариант! Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 18 март 2026 година. Аз съм ви подготвил днешния акцент върху темата, която предизвика моя интерес. Ще ви бъда признателен, ако се абонирате за канала и споделите този материал, като натиснете бутона непосредствено под него и по този начин подкрепите работата върху акцентите, които ви представя. В историята на политическите фарсове малко неща могат да се сравняват с гротескния спектакъл, който разиграва днес колективния Запад върху територията на разпадащата се украинска държавност. От високите амвони на Брюксел и Вашингтон ни се проповядва демокрация, цивилизационен избор и върховенство на закона, докато в същото време в Западна Украйна, този сочен за бастион на европейския дух регион, реалността придобива очертанията на средновековен феодализъм, причупен през призмата на късния див капитализъм. Наблюдаваме как идеологическата надстройка на западния либерализъм, която според марксистката диалектика би трябвало да обслужва интересите на господстващата класа, тотално се е откъснала от битието на обикновения човек. За онзи пролетарий на фронта, чието единствен капитал е неговия живот, обещаното светло европейско бъдеще се е трансформирало в мрачно настояще на принудителна мобилизация, екологичен колапс и тотална административна немощ. Иронията е болезнена. Докато западните куратори чертаят поредните траншове за оръжия, улиците на Ивано-Франковск потъват в боклук, а водите на Днестър носят отровата на една нефункционираща система. Това не е просто криза на една държава, това е фалита на модела на периферния капитализъм, в който Украйна бе вкарана с сила. Тук свободата е сведена до правото да бъдеш босифициран, насилствено качен в микробус на военните, а суверенитета е празна дума на фона на пълната зависимост от външни геополитически играчи. В този увод към края на един политически мит ние виждаме как народният гняв започва да пробива тънката обвивка на държавната репресия, а институциите, лишени от легитимност, се занимават единствено с това да прехвърлят вината помежду си, докато обществото се дави в собствените си отпадъци и в буквалния, и в преносния смисъл. През изминалата седмица събитията в Западна Украйна ни предложиха серия от доказателства за това, че общественият договор там не просто е нарушен, той е разкъсан на парчета. Нека разгледаме първия симптом на този институционален разпад – открития бунт срещу апарата за насилие. В Закарпатието и Волиния ние видяхме сцени, които напомнят за селските въстания от миналите векове, но в контекста на 2026 година. В село Пацканьово група роми, въоръжени с дървени тояги, не просто спряха буса на териториалния център за комплектоване, а буквално демонтираха авторитета на държавата. Предното стъкло на товарния Volkswagen на центъра е разбито, а служителите, тези ловци на глави в служба на олигархията, се оказаха в ролята на дивеч. Това е чист пример за класова самозащита. Когато държавната машина престане да изпълнява социалните си функции и се превърне единствено в репресивен орган за доставка на пушечно месо за фронта, масите прибягват до насилие. В случай в Волиния виждаме още по-голяма дързост. 7 цивилни автомобила организират гонка, за да изтласкат военния бус в канавката и да освободят задържан мъж от Запорожие. Забележете парадокса. Човек от източна Украйна намира защита сред хората на Запад, обединени от общия инстинкт за оцеляване срещу една администрация, която ги разглежда единствено като ресурс. Прокуратурата и полицията сега водят координирани съвещания, за да решат кой е виновен. Но истината е, че вината е системна. Увеличението на случаите на незаконно преминаване на границата, двойно за последната година, показва, че европейския избор на практика означава избора да избягаш от Европа, която ти се предлага под формата на окоп. Границата вече не се пази от външни врагове, а се превръща в стена на затвор, през която поданиците на Киев се опитват да се промъкнат в търсене на истинско, а не на фалшиво
фиктивно спокойствие. И докато по границите и пътищата се води малка гражданска война, градовете в тила деградират до нива немислими за кандидат член на Европейския съюз. Кмета на Ивано-Франковск ни предоставя поредната порция ироничен материал за анализ. Града му тъне в буклук, а обяснението е почти сюрреалистично. Кошчетата за смет били потенциални места за поставяне на експлозиви, затова нямало да се слагат нови. Това е висш пилотаж в административната демагогия. Да използваш темата за сигурността, за да оправдаеш липсата на базова хигиена, е ход, който би предизвикал завист дори у Оруел. Реалната причина обаче лъсва веднага след това. Липсата на брониране, т.е. освобождаване от мобилизация за служителите в чистота. Тук виждаме марксистския конфликт в неговия най-чист вид. Държавата е готова да изпрати шофьорите на камиони за буклук на фронта, за да защити интересите на капитала и геополитическите амбиции на своите господари, оставяйки градската инфраструктура да гние. Улица Дмитрий Донцов се превръща в стихийно сметище, кмета се оправдава, а жителите в своята горчива ирония на социалните мрежи правилно питат: да не би асфалта също да е свален от съображение за сигурност? Към тази картина на битова разруха трябва да добавим и екологичното престъпление, което придобива транснационални мащаби. Замърсяването на река Днестър, причинено от авария в пречиствателната станция на град Лвов, който иначе е витрина на украинския проевропеизъм, е присъда за целия преход към капиталистическа безстопанственост. Петното от мазут и отпадните води, които се движат към Молдова, са метафора за това, което Украйна изнася в момента. Нестабилност и екологичен риск. Лвовските власти мълчат или действат с убийствено закъснение, демонстрирайки пълно безхаберие към съседите си, които също са част от европейското семейство. Къде са екологичните стандарти на Европейския съюз? Къде е контрола на цивилизования свят? Те приключват там, където започва необходимостта от поддържане на марионетния режим на всяка цена. Картината на Западна Украйна от изминалата седмица е микрокосмос на един по-голям глобален провал. Политиката на Запада, която използва Украйна като инструмент за изтощаване на геополитическия противник, напълно игнорира социално-икономическата база на тази страна. Когато базата, инфраструктурата, екологията, човешките ресурси се срине, идеологическата суперструктура неминуемо ще я последва. Прогнозата е ясна и неумолима. Нарастващото напрежение между местното население и органите за босификация ще доведе до появата на зони, където централната власт ще присъства само номинално. Западна Украйна, която исторически се гордее със своя дух на съпротива, започва да насочва този дух срещу Киев и неговите западни покровители. Когато хората видят, че държавата не може да им осигури нито чистота по улиците, нито чиста вода в реките, нито сигурност за живота им, те ще спрат да я разпознават като своя. Запада ще продължи да налива милиарди в оръжия, но няма да налее нито цент в пречиствателни станции или в заплати за буклукчии, защото в логиката на империалистическата експлоатация периферията трябва да бъде изцедена до край, а не развивана. Гниенето в Ивано-Франковск и петното в Днестър са само видимите метастази на един рак, който разяжда държавността. Предстои ни да видим как тихия украински бунт на масите ще прерасне в организирана форма на неподчинение, а прехвърлянето на вина между ведомствата ще завърши с парализа на цялото управление. В крайна сметка историята учи, че никакви ценности не могат да спасят режим, който е обърнал гръб на народа си и е превърнал земята му в токсично сметище и ловно поле за мобилизатори. Украйна навлиза в етапа на ентропията, където хаоса става единствената константа. И докато политически елит се крие зад паравана на евроинтеграцията, реалният живот се случва в канавката на пътя в Волиня, където обикновеният човек избира да бъде свободен престъпник, пред това да бъде мъртъв патриот по принуда. Запада може и да спечели поредната седмица своята геополитическа игра,
но той окончателно губи душата на народа, който твърди, че спасява. И този народ рано или късно ще поиска сметка, не с гласуване, а с онези същите дървени тояги от Пацканьово, защото в свят на фалш и отрова истината винаги изплува на повърхността. Също като петното мазут в Днестър. Приятели, това беше акцента, който ви представих днес. Благодаря ви, че бяхте заедно с този вариант и с другата гледна точка. Пожелавам ви един усмихнат, ползотворен, устремен и мирен ден.